359 High Society Party. 21 ноември, клуб Грамофон. С участието на любимите ни хип-хоп групи Young BB Young и Скандал, които са подготвили размазващи лайфове, заедно с черните сетове на DJ Nora и DJ Fail, денс формация Sugar Wings и атрактивния хост Неги от Фарс. Клуб Грамофон стартираха и своята томбола. Всеки четвъртък може да спечелите и своя безплатен билет за големия концерт на култовия рапър DMX на 29 ноември тази година в зала Христо Ботев. 359 High Society Party, 21 ноември, клуб Грамофон. Вход за студенти безплатен. Телефон за резервации 0878 14 63 50.